Хей, YouTube, аз съм Лазар 405, снимам хакери тук сега. С мен е Енк тук, двамата снимам, ще да кажа. Двамата сме тук. Охо, килер, майко. Ой, къде съм се издържала, брат? Какъв ти чудо се? Защо Брат, беше дали помагаш на хората, бе? А? Ти дали помагаш на хората? Да, защо беше нужен? Дай да ти издържал тези някакъв за позвали за рела 69. Да махат правата. Няма да ти мах. Оф, боже. Поздравявам, помагаш на юзерите. Не издържат теста, какво ще стане? Де да знам. Издържа теста, помогнал си, де да знам. Израел прихлопах 4 пъти. Един път ме пита как. Да, аз... Каза, взимам плод, питаш, ще направи. После как, ама ще го следя за всеки чуси. Кой е хака? Аз тъпа, той е дебиля. Не е ли хак? Не знам кой е хак и кой не е. Ама аз трябва да помагам и да се следят хакери. Шум нямам и Фейсбука, няма смисъл да следя хакери при... Тъй като... Чакай, аз си пиша, ти пишеш. Чакай малко, успокой се, бе. Не трябва ми онлайн. Поле Боже. То с война. Кой? И то с привидя ми се, че война. Чакай. О, без наградник и каска е. Вика, може да лесни сега. So much PP играеш тъкмо с как ли не можа да го снимам, бе? Ти снима ли го? Да, бе, аз снимам в момента, бе. Че тъкмо аз не можа да го снимам. Точно в края да го снимам, биш изкалаврата 2 пъти. Браво, пи. Аз пропуснах да снимам. Лазаре, то пък Лазар ми пише на мене. Вместо Лозак, Лазар ми пише вече. Оу! То скелер 2 яка килаура, брат, кам. Хванах без да искам 16 лега, брат, тук е някакъв... Да източи върху мене. Туда кажи, ако е хак, ще ме зацепи с килаврата. Ма не ме зацепа. So much PP hack. Какво пишеш? Знам, ще му кажа въпрос. Пишеш му, кажи. Какво да кажеш? Вода правите за хепър, чат хепър. Кажи му, че във форума има. Във форума мога да се... Във форума. Дай му и сайта. thegalaxy-bg.eu.
стерве. Ама как? Кажи му, влизаш в сайта, цъкаш кандидатури за модули и там си пишеш. Му кажи, че да цъкне кандидатури за модули, вътре се кандидатира за чат хелпър и трябва да чака да младува. Хайде да ми помогнем, че ще ти хареса. Макар! То се хак, както го гледам. Контракт и хак. Какво ми пише? Ага, килър е хак. Мога да накъм да го. Я анку, Какво пишеш в А? Къде е килара? Къде римат дума? Оле Боже! Мисля, това да е клипа. Мръдни ме. Мисля, това да е клипът на Аспиран. Видяхте един и двама хакери, не знам точно кои бяха. Това беше клип от мене. Аз бях Лоза 495, с мен беше Енк. Няма какво да я покажем. Стоя хакера на PvP и разни работи. Чао! Виж, само анк.